Шести епизод. Франклин лъже. Франклин можеше да брои през 2 и да завърже обувките си. Можеше да вдигне цип и да закопчава копчета. Ала имаше и неща, които не умееше. И аз го мога. Добре, но не е нужно да духаш силно. Ето виж. Добра работа свършихме тази сутрин. Да отида ли да играя? Върви. Благодаря. Франклин, можеш ли така? Браво, Мечо. Гледай сега. Моя беше. Какво ще правим сега? Сетих се да се катерим. На басче ще се кача чак до върха. Гледайте! Вижте ме! Да можех и аз да се катеря. За мечките е лесно. Никой обаче не умее това. Не само мога да ги повалям, но мога и да строя мост с тях. Нали е чудесно? Наистина, но никой не може да скача като мен. Гледайте! Зайците скачат високо. А ти какво умееш? Да броя и да си връзвам обувките. Всички можем да броим. А ти дори не носиш обувки. Костенурките умеят ли нещо особено? Мухи! Ям мухи, Ужас! но костенурките се хранят с това. Да ядеш мухи е гадно, а не особено. Изяждам 76 мухи. Толкова много? И мога да ги изям наведнъж. Лъжеш. Нека видим. Бих ви го показал, но нямам 76 мухи и... Нали не ни лъжеш, Франклин? Не. Време е за вечеря. До скоро! До утре, Франклин. Много си мълчалив днес. И едва опита храната. Наред ли е всичко? Аз просто... Кой ли идва толкова рано? Добро утро. Искам да говоря с Франклин. Ще му кажа. Но за малко. Още не е закусил. Франклин, Добро утро. Здравей. Исках само да знаеш да не хващаш 76 мухи. Така ли? Донесох ги. Чудесно. Казах на приятелите ни за... Сещаш се? И познай. Какво? Искат да видят номера ти. Не е ли страхотно? Да, наистина. Франклин? Отивам да закуся. Добре, но не дай да ядеш много. Да остане място за... Сещаш се? Не мога да изям 76 мухи наведнъж. нито пък ние. Не ви се налага. Това да няма нещо общо с бобърка? Казах им, че мога да изям 76 мухи наведнъж. Ясно. И какво ще направиш?
Не знаю. Дали пък? Да. Здравей, Франклин. Очаквахме те. Защо носиш шал? За беда. Днес не мога да ям. Боли ме гърлото. От кога? Случва се. Когато се излекуваш, ще ни покажеш как изяждаш 76 мухи. Наведнъж. Да, разбира се. Измисли ли решение на проблема, Франклин? Вече не носиш ли червения шал? Не, прибрах го. Лъжите само влошават положението. Няма спор. А как ще постъпиш? Сетих се. Ще тренирам, докато успея да изям 76 мухи. Ще можеш, навярно. Мухи, пазете се! Идвам! Пазете се! Варда! Ни една. Край. Предавам се. Тренировките май не вървят добре. И безкрайно да тренирам, докато успея да хвана 76 мухи, ще остарея. И сега какво? Ще спра да играя с приятелите ми и няма да ми се налага да ям мухи. Би ли го направил? Направих го. Видяхте ли ме? Някой май е тъжен. Така е, като играя сам. Убедена съм, скъпи. И не решава проблема. Как ще постъпиш? Ще им кажа истината. Нима, ще го направиш ли? Така ще им покажеш нещо, което умееш. Здравейте, господине. Франклин ще играе ли с нас? И още как... Франклин? Радвам се, че си оздравял, Франклин. Побързай, че ще замиришат. Аз не мога. Пак ли гърлото? Не бях болен. Излагах ви, защото не мога да изям 76 мухи наведнъж. Бяхме почти сигурни. Да играем на гоненица. Но аз излагах. Не ми ли се сърдите? Не. То нали сме приятели? Пък и не всеки умее нещо особено. Всъщност, аз умея едно. Наистина е особено. По-добре, отколкото да ядеш мухи. А сега, някой иска ли корабийки? Корабийки ли? Любимите на Франклин. Летящи са.
Ще донеса и шоколадови. Благодарим. Май ще трябва сам да ги изям. Но не наведнъж. Одеялото на Франклин. Франклин умееше да се плъзга надолу по брега на реката. Дори заспиваше самичък, стига да имаше приказка, целувка за лека нощ и синьото му одеяло. Но един ден... Мирувай малко. Не бягай, одялце. Няма да сме все заедно. Мамо, помниш ли как преди го вземах навсякъде? Да, но вече не. Не, сега е с мен, когато спя или има буря. Или съм на гости у Леля. Нали съм? Затова трябваше хубаво да го изперем. Толкова е увехтяло, че трябваше да го закърпя. Дори не помня Леля. Защото, когато я видя за последно, беше толкова висок. Наистина ли? Отдавна ще да е била. Каква е тя, мамо? Обича ли боболечки? Кара ли колело? Не се тревожи. Ще прекараш чудесно. Да. Щом сам и аз сме с нашето одялце. Пък миризливо брюкселско зеле за вечеря. Франклин, зелето не е толкова лошо. Виж, броколите са друго нещо и аз не ги обичах преди. Аспержите са по-миризливи и от едното, и от другото. А зелето направо вони. Франклин, Аз го ям, но сам май не го харесва. Поне да го опита. Добре, но няма да му хареса. Хубаво да си наспиш сам. Добре ще се забавляваме, Олеля. Да знаеше приключенията й. Била е къде ли не. Ще ни разкаже куп истории. Живее в огромна къща. Ще бъде чудесно. Лека нощ сам. А одялото ми? Одялце! Одялце! А, не. Няма го. Мамо, тате, няма го. Момент, Франклин, успокой се. Одялце! Търсих навсякъде. Няма го. да потърсим пак. Хайде. Изглежда го няма, а става късно. Легни си, а утре сутринта ще го потърсим пак. Знаех си, че е тук някъде. Виж, сине, моето одяло, като твоето е. Винаги ми е помагало. Ще помага и на теб. Може. Благодаря. Лека нощ. Лека нощ. Сладки сънища. Татковото одяло е хубаво, но моето... Помниш ли голямата буря сам? Имаше светкавици и гръмотевици, но не се оплашихме много. А като се скарахме с Мечо, пак одялцето ме успокои. А когато изядох много репички, допрях одялцето до коремчето си и болката отмина. Това одяло не е като моето. Нито мирише като него. Изобщо не е същото сам. И как ще отидем, Олеля, без него? Сам? Сам! Ето къде си бил. Не отивам, Олеля, без теб и одялцето. Добро утро. Одялото ми помогна ли ти да заспиш? Да, но... все пак ще потърся моето. Претърсихме цялата къща,
но го няма. Нищо, мама. Ще питам Мечо дали го е виждал. Какво ти е, пак ли си ял брюкселско зеле? Много по-лошо. Одеялцето го няма. Няма ли го? А утре ще спим у Леля. Горкичкият сам. Никъде не е бил без него. Какъв ужас! Да си го виждал случайно? Не, съжалявам. Мама каза, че като пораснем, одеяла не са ни нужни. Сигурно си пораснал и затова го няма. Може. Обаче се тревожа за сам. На него одеялцето му е нужно. Затова ще попитам Бобърка. Почакай. Да ти дам Заю. Може сам да се чувства по-добре с него. Но само за тази нощ. Заю ли? Много мило, Мечо. Но той не е одеялцето. Нали сам? Но ти благодаря. До скоро. Довиждане. Ужасно е. Но виждаш, че не е тук. С него заспиваш. Всеки се нуждае от нещо за приспиване. Особено сам. О, и само той ли? Бих ти дала одеяло, ако имах. Но имам само Мечо. А той няма да помогне. Нали, Франклин? Благодаря все пак. Просто ще продължим да търсим. Почакай. Мога да ти дам Мечо, обаче само за тази нощ. Наистина ли? Да, но трябва да спи, след като се нахрани и да му попееш. Освен това, даваш ли му бомбони, махай зелените и... Благодаря, но няма нужда. Искам одеялцето за сам. И за мен. Какво, Мечо? Казва да попиташ Лиско. Това се казва идея. Не можем да го намерим, а търсихме навсякъде. Каква толкова? Нали е само одеяло? Татко каза, че не се нуждае от одеяло, за да заспя. Може и ти да не се нуждаеш. Може би. Ами, какво ще кажеш за тях, Лиско? За тях ли? Това не е същото. И тук го няма. Извинявай, Голди. Тъй, че не знам къде да го търся. Може Лиско да има право и да не ни е нужно вече. Според мама Леля е много мила. А и ще вземем татковото одеяло. А пък, ако те е страх, ще влезеш в черупката ми. Палачинки. Добро утро. Добро утро, Франклин. Виждам, че добре си опаковал одеялото ми. Да, благодаря ти, татко. Още ли искаш да отидеш у Леля си, Франклин? Да. Съсам имахме дълъг разговор и решихме да отидем. Нали сам? Нещо мирише лошо. Направо вони. Майче, знам откъде идва. Одеялцето! Ето какво било. Затова изяде зелето така бързо с нощи. Не помня Леля добре, но едва ли обича вонящи одеяла. Добре, че има достатъчно време. Помогни ми. Каквото и да казва Лиско, радвам се, че одеялцето е с нас. И още как. Той е като стар приятел.
Беше мило, татко, но... Нали? Зная, жълтото е моят стар приятел, а синьото твоят. Точно така. И да не забравиш вълшебните думи. Няма. Взели одялцето? Не, че сами аз толкова се нуждаехме от него, но нека е с нас. В случай, че Леля сготви брюкселско зеле.